Здравейте! Аз съм Мария Андонова. По образование съм инженер. Завършила съм Технически университет София със специалност индустриален мениджмънт. Специализирала съм маркетинг 1 година в университета в Пуатие, Франция. По образование съм инженер, но по призвание съм козметик и все още продължавам своето обучение по професията медицински козметик в Медицински колеж Пловдив. През 2018 година създадох своя първи салон, естетичен център SkinLux, а през 2022 година отвори врати и хайфоцентъра, където се предлагат апаратни процедури за лице и тяло с всички възможни хайфо машини и модификации. За възможностите, които ви предлага хайфотехнологията и резултатите, които можете да постигнете с нея, може да се консултирате с мен на Естетик Експо на 16 юни в Пловдив, хотел Санкт Петербург. Очакваме ви!